Коста му. Чем да бягаме 15 км. Да би, брат. Който знае. Вземем слушалките и отиваме вас. Ей, аз съм сигурно чака тук. Тук в Бориславските джунгли. 4 часа сутринта. О, ванката, какво става, брат? Казва яки целули. Колка? Ехе. Колка? Как сме, брат? Добре. Как сме, сме? Като сега изгледат много удобни, брат. Да, много добре изглеждат. Ай, често. Мерси, чакай телефона. Са набили и се събудих мега бързо, бе. Той ти се събудил твърде късно, бе. Малек карам като баба. Шкичи, нали беше казал, някакво 9 часа беше писал, аз легам след час. Да. Знаеш, като го видях си казах, о, Живко няма да легне. Да, брат, Момента, в който, когато си то за първ път го виждам, като имаме оговорка. Аз не дам, че си беше някакво. Малко тегаво да се смея. Между другото и аз в последно време много не мога да спа. Не знам защо. То беше много горещо вече. Yeah, mate. And she got that ass. I got to look sorry. I got bad bitches at a crib. Fuck you mean? Where they at though? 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 Afraid of the burn. Врата малко. Слушай, шефа. Брат, не знам ли сте колко защото стана стилбовка заради. Да, това банда била постелка. Постелка. Смисъл колка, брат. Чисти лев, Щом съм с хока, всичко си е... Топ стока. Да. Тук ми коч, аре момчета, нямаме... Чай, искам да направиш само това. Зумба, мама, воркаут. Брат, ние правим с нещо като тебе, просто го правим напред. Значи, Майка ми ходи веднъж на някакво такова, брат, и аз направо докачи. Майка ми става баба. Иска ми да е баба. Баба Поля! Унес с... Зумба воркаута. Не. Готови ли сте? Две, Чакай. едно. Ох! Старт! Дай! Ако изглеждате и днес ще е добре като цяло. Йо, малко на захира, бати. Так. Филм. Аз съм на първо място, много ясно е. Знаете как е. Сигурно. Blow the whistle. Ooh-wee! Гарата, бате. Сега сме гордо на 4 километър, може би, нещо такова. Няма нито един човек тук и... Само съм. Няма гладни. Много добре го усещам бягането за сега. На първо място съм се още. Гордо сме на 6 км, може нещо такова. И да, много добре за сега. Продължаваме да бутаме.
Много е кредит, брат, няма никой. Сам правя снимка тук са Вера. Севаста, където е празен. Не лафя докато бачкам, правя way too much. Такова на морската. Топ. Let's go. Топ мобилица и най-добрите, честно, заклям се. Сме до зоопарка, бате. Чуват са кошки работи. Маймуни. Ау. Все още на първо място. Есърски! Бутаме, здраво, бутаме, бате, усмате, яшаме, бате. Яшаме, бате. Ще ме насинове. Алright, still talks. What's up, little boy? What's up with your cousin? Yo, you cute as hell, boy. Yeah, what's up, bruh? What's up, bruh? Yeah, sir. Уи! Яко е мая. Че набягам, брат? Чао. Добро утро. Добро утро. Тук сме на завоя. Много добре. Моренцето се чува. Топ, човек. Много добро бягане. Ева на монката й. Само дебеля. Добре го измисля. Честно. Добро утро. Аре, бутаме. Бам! Свалям горницата и ще я прехвърлям тук до колата. Чудо... Тонко. Мен е чален да не дрифтя Porsche Spider. It's getting hot in here, so take off all your clothes. And you feel me? I took them off. Hey man, what's say man? You feel me? Yeah. Между другото сме на 10 км сега. Доста добро темпо се движим. 10 км за 1 час за мен е добре, брат. Някакво... Чай, сега ще видя с къв пейс. Бягам с 5.24 пейс. И сега сме на 10 км. Доста добре. Много съм доволен от темпото си. Продължаваме да бутаме. Сега с Николай. Той веро объркал пътя, брат. Идва срещу мен и аз съм такъв лад. Ма сега се разбрахме и да. Добро утро. Почти на 13 км сме. Много добре се движим, брат, честно. Малко почва да изгрява слънцето. На камерата май не се вижда, но са съвсем лекичко. Какво? Не пиши километрите. Ми, брат, аз съм на 13,5. Къде стигна? Отиди до там, напреди, къде виж първите стълби се върни. Много красиво е. Тук сме с Ванката сега. Той взе второ място. Чисто, брат. Брат, от 5 км се опитвам да гоня. Тъй ли? Да. От началото на алията. Няма как, брат, аз съм нинджа. Си ходи, брат. Мерси. Какъв ти е пейса? Говорих с Николай и трябва да вземем от някъде, защото няма да се вземе. Аз съм готов, вървя към колата. Колко назад сме паркирали? Брат, много назад. Ма ние сме до колата, тъй че те чакаме. Да, аз кажа, Ари, по-бързо е, брат. трябва да се обърнем по-рано. Брат, ари, че тук те чакаме от 1 час, честно. Брат, ари бе, ари, защото сме изнервени и двамата са жиката, бе. Аре, чисто. Third place. Много бутна между. Много добре беше бягането, брат. Ева, ще му Миналия път с тебе, дето мрях на 5-600 метра го усетих.
Някой изведнъж просто станах по-свеж. И аз така. Да. Първо, защото аз много ми стърчи корема, защото бях много хладен. Но той някакво го спря това. Да, ами 15 грама въглехидрат и това, което ти дах май не беше само захар, има... Кое е топ 3 храни? Плевен гирусите. Плевен гирусите, брат. Топ 3 в България. Брат, гиролента е някакво... Гиролент? Ако си най-надолу. Най-ниското. Или гирусите във Варна, някакво... Най-ниското, представи си. И в Плевен гирусите Като погледнеш нагоре и най-високото. виждаш дъното и като отидеш в гирусите... Братай мокни, че ме изкарам от колата за кемса. Дай вода. Вие за тези гируси говорите по-страстно, отколкото за музиката, брат, за групата не сте говорили толкова си. Да, брат, смисъл има защо. Има защо, да. Смятай. На 15 лева за 6 души имаше нощувка. Някакво запитано село, без легла, без нищо. Каква е тази нощувка, бе, брат? Найс. Добре, какво ще правиш тук, ако дойдеш, брат, примерно? Вчера гледах Слави видео. Шелтър хаус. И вика най-ефтиния хотел в Тайланд бил 50 цента. Резерв. Само едно 13 легло. лева за една нощувка, брат, за 6 Само човека. легла. What the fuck? Направени от Аутро за влога. Найс. Съфър. Айде. И сега на влога? Айде.